А сега, уважаеми зрители, ще чуем мнение и на привърженик на Черно море с много интересна история, така че оставаме на Даниил Селимиски. Радослав Абовидов да ни я разкаже. Със сигурност един от най-емоционалните дни за всички привърженици на Черно море. Разговаряме с един от тях, Радослав Абовидов. Какво означава за Черно море този успех? Това е история днеска. 86 години. Чакаме този момент, тая радост. Имаме две бронзови отличия до сега от следвоенната история. Сега вече печелим среброто. Няма нищо по-хубаво това. Знам една история за теб през 2007 година за двубой с Сампдория. Какви перипетии си преминал, за да достигнеш до този двубой? Можеш ли да кажеш на нашите зрители? Перипетиите не са за разказване. Тогава това беше един от първите ни европейски гостувания. Ние сме минали през 6 години в Б-група преди 2000-та година. Сме ходили на най-различни гостувания навсякъде из България и в един момент достигнахме до гостуване на Мараси, на Луиджи Ферари в Генуа. Това беше съвсем различно, сега емоцията е съвсем друга. Лека по лека постигаме нещата, за които сме мечтали. Мечтите ни се сбъдват лека по лека. Имаме още мечти и те се надяваме, че ще бъдат сбъдните съвсем скоро. Кой е най-щастливият ти момент като фен на Черно море и кой е най-запомнящия се матч, на който си бил? Няма как. Все още финала за Купата на България на 30 май преди 9 години. Няма все още. Не мисля, че може да го заместим, но това е втория. Втория най-щастлив днеска, със сигурност. Вече Черно море вдигна много високо летвата за представянето си. Какво очакваш от следващия сезон? Надграждане, със сигурност. Най-малкото да запазим местото, на което сме, да бъдем в тройката на класирането, със сигурност, да бъдем сред фаворитите за титлата и надграждане. Само напред и нагоре. И разбира се, малко повече мачове в Европа. Ходим се из Европа. Не съм ходил отдавна, така че определено ходим се на различни гостувания в Европа, няколко поне. Добре, благодаря ти, успех, пожелавам ти го. И аз благодаря. Поздрави на всички. Само Черно море.